Останете с мен, ако искате да направим AI базирана оценка на този имот в Христо Смиренски в град Пловдив. Имота е сравнително старо строителство и старо обзавеждане, панелен, 80-те години, 50 квадрата. Нека да видим каква оценка ще даде нашият AI базиран оценител. Четвърти етаж от 8, 2 стаи, град Пловдив. Христо Смиренски, панел, казахме. Панел на гарсонера. Отговаря на 70 квадрата ново строителство. Честно да ви кажа, с тези изявления ми е много странно. Нали, при положение, че по документи е 50 квадрата, да, старото строителство е по-просторно, но все пак квадратурите не се разширяват. Да, може би ако има тераса, която не е включена в тези 50 квадрата, както е обикновено с старите имоти, апартамент става малко повече, но в крайна сметка по документи е 50 квадрата. Така, панел обзаведен, асансьор саниран. Вероятно има контрол на достъпа, просто не го отбелязват. И да видим, цената на оценката е 87 000 евро. Имото се продава за 93. Честно казано, според мен този апартамент е за основен ремонт. Аз лично не бих го дал по този начин обзаведен под наем. Така че ще изисква доста работа да се изкърти всичко и да се подмени и да се сложат новото обзавеждане и мебели. Изобщо доста работа ще иска, така че бих предложил повече към песимистичната оценка, макар че хората в момента не биха го продали най-вероятно за тази цена, тъй като большинството от имотите се продават, особено двустайните, в рамките на 90 100 до 150 хиляди евро по-луксозно обзаведените. Но в крайна сметка всеки си прави сметката дали това като цена го устройва или не. Аз лично не бих инвестирал в панел за дългосрочно отдаване под наем и дори за лично жилище също, тъй като смятам, че сградите са по-амортизирани и реално живота им е по-малък. Хубав и успешен ден на всички. Оставете коментар какво смятате за този имот и за неговата цена. До скоро!